Няма друг инструмент, който да реже толкова прецизно и точно. Потапящият настолен циркуляр с герунг на Хайкоки е създаден за работа, при която точността е решаваща. Реже до милиметър перпендикулярно, под ъгъл или под герунг. Лазерът показва линията на сряза още преди да започнеш. А при модели с изтегляне режеш и материали с голяма широчина. Този инструмент е проектиран да реже дърво или алуминий с лекота. Рамки, первази, панели и детайли, при които няма място за корекции. Разгледай потапящите циркуляри на Хайкоки в Ташев Галвинг. Има акумулаторни и електрически на супер цени. Вземи на място в магазина или поръчай с безплатна доставка от tashevgalving.com.